days on my feet, days on my feet, days on my days on my feet, days on my feet, days on my days on my feet, days on my feet, days on my days on my feet, days on my feet, days on my days on my feet, days on my feet, days on my days on my feet, days on my feet, days on my days on my feet, days on my feet, days on my days on my feet, days on my feet, days on my days on my feet, days on my feet, days on my days on my feet, days on my feet, days on my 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 J's on my feet, J's on my feet. J's on my Технологично училище електронни системи е най-добрият избор за учениците, които биха искали да специализират в сферата на софтуерните технологии. Програмистите се преподават трудно и ние сме хора с опит, които можем да го правим. J's on my feet. Тук ще ви дадем възможност да изпреварите всички останали. Постъпвайки в нашето училище, вие се здобивате с една голяма перспектива. Con Това е единственото училище в София, може би и в България, където преподаватели и ученици са приятели, където могат да пият заедно бира, да танцуват, да вършат заедно смислени неща, да програмират, да се занимават с колежи, да им е весело и да бъдат в неформални отношения. I'm so fresh, man. Man, y'all scared to do it how I do it.